И сега си играем Майнкрафт, чакай само да се регистрирам. О, загубих връзка гана ми. Нали знаеш, че първо трябва да се регистрираш? Да, бе, знам. Ги... Да. Регистрирах се, само че попасато ми е ниско. Така че... Ох, чакай. Да проверя колко ми е попасато. Не, майко. Ама тук няма спам, бе. Къде е това? Мен ме паркира некъде. Добре, сега пише home. Моите табелки. И днес играем с DJX. Просто се тери до мене. Ти къде си, бе? Ти къде си, бе, бате? Тете, бе. Искаш ли да си като с моя Аз... Добре, само да ти... Само ми дай... Diamond Titan. Diamond Titan. Тук е Survivor, нали? Тук сме PvP. Ти къде си, бе, човек? Къде си е скатал? О, някой дава безплатни отвари! Майко биле, тролик. О, ето ги! Какво напише в чата? Моля? Дава? Как така да? Мен зомбите ме нападат, защото съм намирен. Как така само да, бе, не мога? Какъв ранг? Чай, че ми приказва. Какъв? Как? Чай, звънна ми ти, че ми прекъсва. И така, продължаваме.
мистер Зомби.